Старт! Виждате самолета много добре кацна. Самолета не е Върху полето са разположени голям брой лего човечета, които няма как да видите от това разстояние, с голям брой вода. Целта е водата и човечета да се закарат на едно и също място в една и съща зона, за да може хората да имат чиста питейна вода по време на бедствие и авария. Точно това извършва в момента от 10 те събраха човечетата от горния зад край на полето и сега ще се опитат да ги съберат заедно с водата. След малко ще видите как ще бутнат трите сини вълни. Това е образно от цунами. В момента, в който го бутнат, получават около 15 точки. Една светлина, така че е по-добре, по-голям контраст. Минута и 24. Виждаме Roll Heroes, те събират отново и да се съберат човечетата. Прибиват ги от вагата. Една минута. Момчета и момичета. Не знам. В долната лява част на полето е една от най-интересните мисии, която все още не успяват много хората да изпълнят. Нека да видим от 10 минути какво ще се опита да направи сега. Трябва на края на рунда да се позиционира в този червен кръг. Павел, пречни малко. Супер. 40 секунди. Отива 40 секунди. 30. Ако работа е в този червен кръг, където се намира в момента на 10 метра на края на състезанието, те получават около 30 точки. 24. Както виждате, ръцете трябва да са много бързи в базата, за да може първо сменете представки. В противен случай губите много ценно време. Отдето се запътват към възможността да дигнат. Опитват се да дигнат стрелката, но ще щупат полето и... Стоп!